Кажи бе, Дани. Кажи нещо. Кажи. Няма ли да ми кажеш нещичко? Айде. Кажи ми нещичко хубаво. Айде. Кажи. Дани. Нищо ли няма да ми кажеш? Той е моя, защото той е включен. Защото аз от време на време си общувам, нали, сега като стане по-топло и се качвам горе и разни приятелчета там. Който снима? Който снима, мама? Дядо? Другия дядо? Един непознат дядо. Ей! Ей, детенце! Детенце, какво пиленце било? Кажи, мамо, от твоите любими думички. Айде. Не са думички, са по-скоро свечки. Кажи, мамо. Кажи нещо. Кажи. Айде, дядото снима, кажи, дядо. Айде. Нещо не си настрои. Сънчо ли такова? Я виж, дядо. Гледай натам. Така, кажи. Я ми кажи нещо. Я ми се засмей. Да видя, че можеш да се смееш. Видях, че можеш да се смееш хубаво, ама на мен не ми показваш усмивката. Страхотна снимка беше станала с... Много симпатично детето. Искате в кошарката с някой момиче в туалетите? Някой.